Ехта, мам, прям. Айде, обръщаме към Димо и после тръгваме. Виж ли? Ела, ела. Ела, така, ела, ела. Ела. Е, малко се чуй глас. Той избяга. Друга, кой къде я правят? Ми не, ми всички. И двете. Камеро. На 10 метра държи под вода, иначе за повече трябва бокс. И си я връзвам на той. Те на пръчки, на кой щеш на каската са. Не знае сега, че я снимам и край. Почва да... После се гледаш. От YouTube. Три бутрака в бой. Три бутрака в бой. Клапа не ти бият. Не, и с вирига. Она акула. Е, она акула направена. Виж да лови вода в дъждовна. Виж там. Там. Направена да фаща дъждовната вода.